Всъщност, какво се крие зад формулата 4 коса? Мисля, че най-правилно този въпрос да го задаваме на нашия режисьор. Вашият режисьор тук не е режисьор. Добре, господин Георгиев. На мен ми липсва достатъчна артикулация да изговоря 4 с, затова господин Робев ще го направи. Да. Ами 4PS, това е съкратеното название на нашето студио за синтетични сценични средства. Мисля, че това достатъчно добре говори за естетиката на нашата работа. По принцип, когато се говори за експеримент в образованието, на учители, ученици, родители им настръхват косите. При вас обаче настръхнали коси няма. Защо? Ами, опитваме се добре да се пригладиме. С гел? Да, и с гел, и с други подръчни материали. Поради това го учим в училище. Мисля, че при нас този експеримент, всъщност, доколкото знам, протича успешно, макар че има толкова много други работи, от които могат да ни настръхнат косите в момента, че... Аз не смятам, че от нещо ни настръхват косите. Ние сме прилежни, ученолюбиви. Не мога да разбера, защо се притесняваме. Защото констатацията на Иво не беше точна. Настръхнали коси сред вас няма, но тук нашите, както виждате, са штръквали. Добре, господин Георгиев, на вас кога ви настръхват косите? Мене кога ми настръхват косите ли? Когато ги няма. Ние сме по мероприятия. Добре, въпреки липсата на коси, все пак вие сте плод на някакъв експеримент, доколкото разбирам, или поне хората, които стоят за тази страна. Вижте какво парадокс е, че все още говорим за експеримент, особено пък хора на наша възраст не би трябвало вече да експериментират. Но Иво е прав, когато в контекст търси по-скоро съпоставката между това, което е тук, или експерименталният театрален клас на 22-ро училище и големите експерименти на общото образование. Като цяло, ние действително се прокламирахме като експериментален театрален клас, не защото искахме да наблегнем толкова на експеримента, а защото, за съжаление, по едно и друго стечение на обстоятелствата, в България не съществуваше средно театрално образование, а още повече в България не съществуваше образование за тъй наречения синтетичен театър. Просто експерименталният театрален клас при 22 училище се постави въпроса именно да подготви синтетици, да подготви хора, които владеят на равни начала музиката, танца и словото. Доколко този експеримент е успешен, аз мисля, че не ние трябва да говорим. Така, значи разбрахме, че има експеримент, сега искам да ви попитам дали сте доволни от него, че участвате в него. Никой от нас не се чувства експеримент или да се чувства опитно зайче. Чувстваме се много добре. Какво ви подтикна да сте много така? Нашата духовна нагласа към изкуството. При всеки положение, при всеки е малко или много различно. Има голяма част от нас се занимавали с някакво изкуство или с някакви други такива форми, танцували, пеели се и така нататък. И просто прекрасното на всичко това е, че той събира всичко. И пеенето, и музиката, и актьорството, всичко това е събрано в една синтетична синтетичен коктейл. И аз мисля, че няма недоволен човек. Кое се чувствате по-добре подготвени, за живота или за театър? Ние се чувстваме професионално подготвени за двете. Само като живота е театър, ние поне се стремиме да бъдем професионалисти в този живот и да влезем като актьор. Театър е в криза. Едва ли всички ще станете актьори. Кое е било в криза? Театър. Културата изобщо. Беше криза, след това, че няма пари, не означава, че всичко е в криза. Напротив, този, който твори, този, който има хъс да работи, не мисли, че е в криза. Ако продължи все така, и ако всички продължат все така, кризата ще бъде просто забравена, пари ще се намерят, тези, които да гледат, също ще дойдат, така че... Значи вие сте убедени, че това е пътят. Въпросът и към вас. Смятате, че пътят е точно този. Трябва да се създаде такова синтетично изкуство. Това е пътят с млади хора, които имат желание да се занимават с такава дейност.
Това е необходимост, не знам дали е път, но това е необходимост, защото когато това нещо се опита с други хора, то не може да бъде направено. Опита на този театър, за който споменах 4 по 4, който беше основан на времето си с завършили ВИТИС, не стигна до необходимия резултат, защото тези хора вече имат друга нагласа, друга подготовка. Във възрастта на 23-4-5 години трудно се започва усвояването на някои неща. Затова още тогава този театър смени своя състав и на място, да кажем, на една Илка Зафирова дойде една Камелия Тодорова. Разбира се, разликата между едното и другото е съществено. Коя е по-добра актриса не знам, но коя е по-синтетична актриса знам. Камелия Тодорова може да използвате на екрана, може да използвате в пеенето, може да използвате в танца, може да използвате блестящо и като... А сред тези хора тук виждате ли една нова Камелия Тодорова? Дали виждам тук една Камелия Тодорова? Бих обидил, ако кажа, че виждам една. Има много. И в няколкото срещи, които те имат с Камелия Тодорова, мисля, че това личи, че тук ще излязат няколко такива. Какво повече получава от обикновените паралелки във вашето училище? Стандартните гимназиални паралелки. Първо, ние като че ли с вас, господин Георгиев, не очаквахме да получим чак това, което получихме и от което сме удовлетворени в положителен смисъл, говоря. Затова, защото тези деца, наред с общообразователната си подготовка, повтарям още веднъж, те получават една солидна, вече дори професионална подготовка и това е целта. Другите наши ученици получават предпрофесионална подготовка. Тези ученици учат на 6-дневна седмица, за разлика от другите, които са на 5-дневна. Тези деца, които вие снимахте и наблюдавате, нямаха срочна ваканция. Те се намират непрекъснато в залите, репетират. Това е от страна на обучаващата страна. По отношение на онези добродетели, които особено са дефицитни в това време, при тези ученици, при тези деца, при тези младежи, които виждаме пред нас, го има, което мен изключително много ме радва. С кои ваши илюзии се разделихте преди 4 години, т.е. преди да постъпите в този клас? Ами с илюзиите за свободно време, с илюзиите зимата да ходиш на ски, лятото да ходиш на море. И с тези неща. Да, също сте примерно завадиха ни веднъж. На златни пясъци това беше една основна грешка. И на ски. А и на зима, да, аз говоря за летите и на зима, но това беше просто един експеримент. Който изглежда не беше успешен, защото не се повтори. Когато сте тръгнали преди 4 години, самата идея, с която сте тръгнали, всъщност каква е? Освен създаването на среден курс в театралното образование. Идеята тук е, и това трябва да чуят институциите, които са над нас и над мене като директор на едно средно общо образователно училище, че в България е крайно време да има едно средно театрално училище, но от такъв тип, от каквато е групата тук, която стои пред вас. Господин Георгиев, ако някой наш зрител иска да учи във ваш клас, как може да стане това? С конкурсен изпит. Нашият конкурсен изпит е различен от конкурсния изпит в ВИТИС. Той се провежда в 2 етапа. Първият етап е кандидатите са прослушвани, за да се установи дали имат дефекти в актьорския апарат, в смисъл дали имат музикални дефекти, дали имат дефекти по тялото, дали имат дефекти в говорния апарат. Ако минат през този предварителен етап, че няма дефекти, тогава остават във вторият етап, който започва с работа с нашия преподавателски екип. Самите наши преподаватели подготвят един и същи материал, по слово, музика и танц, с всички кандидати на равни начала. Именно в този етап на подготовка преподавателите най-добре опитват възможностите на кандидатите. Разбират кой какви възможности има, кой как възприема, кой колко бързо възприема. Нали? И тогава, така подготвения от един и същи преподавател, а не да отидеш да ти подготви този актьор и онзи актьор с различни възможности, така подготвени от един и същи човек, при едни и същи условия, ги качваме на сцена, нали? И провеждаме конкурсния изпит, за да проверим кой как пък ще продаде това, което е научил. Затова всеки, който иска да попадне в този клас, ние в края на всяка учебна година имаме рекламна акция, обявяваме кога приемаме документи, от коя дата до коя дата се провежда конкурсния изпит, така че желаящите отново да следят.
И нещо много важно, господин Георгиев, дипломите трябва да бъдат над 5.